Добър вечер, уважаеми зрители! Влизаме в кухнята на нашия готвач Дон Пепи. Иван Звездев нищо не представлява. Дон Пепи, нашия готвач, цяла седмица. Пепи, какво ще кажете на нашите зрители? Пикнички, копърчки, пътънчки, богата работа. Чай се представя, че е бъркон, копърча. Почистване на работното място веднага след нарязване. Джик-так. Ето, както виждате, уважаеми зрители, всичко е изрядно. В нашата кухня е винаги чисто. И работим си вмите ръце. Най-вече. Мой ми като палачинки, да се ги обръщаме, ама не сега. Я сега да видим домакиня. Здравей. Слушай, няма ли да нарежем скоро тортата? За жалост не. Пражне... Това е нашия домакин, излегнал се и гледа комисар Екс. Персонал на фирма. Ипи! Джиби! Така нататък. Бих могъл. Не вярвам! Нищо няма да правиш. Имаш продължен ден. Ще се седиш и ще се И питбол! нали не мислиш, че А там коста има? Елате да ви покажа. Симил. Къде? Приготвим барбекюто за паржолите. Елате да покажа. Сега отиваме да покажем паржолите. Вода е свързано с томаджийски Къде бе? на стария Кранс. Къде бе? Домакина Жоса. Уточва. Да покажем паржолите. Тук сме направили една магия. Ма и за ракия салатка сте. Няма се излагам, все пак сме от Добрич. Тук има една магийка. Едни маринати, Има логика. едни паржоли, цяла реакция така, с винци и други тънкости. Пиени паржоли. Стига сме издавали тайните на занаята. И много черни го е. Такъв им е модела. Инка дари червено вино, аз мога да направя. Ще крие шампанското, се приготвя, ще имат вече разари. Аз ще го гръмня. Ай, пак. Ма това вече няма, то след малко ще го ползваме. Где тук е? Нали скажи? И това е за сега от нас. Очаквайте включване. До после! Чао, чао! Аре, аз май! И сега как да го спра?